То не е много вече бебе, но, нали. Не, лошо ми става, като чуя думата вода през нощта. Не е режима. Здравейте, аз съм Любка и съм консултант по детски сън. Добре дошли в моя YouTube канал. Преди време в Instagram започнах една поредица, в която всеки петък отварям прозорче за въпроси и понеже последните 2 пъти буквално ме заляхте с въпроси, ви попитах дали би било интересно да направим видео с всички отговори и ето беше единодушно. Ето за това правим това видео и ако ви хареса, ще продължим да правим такъв тип Q&A видеа тук в YouTube. Преди да започна, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Всъщност, целта на този канал е да събере много ясна, много точна, много подредена информация. Затова и в интерес на истината се развива толкова бавно, но се надявам, че много скоро ще мога да му обръщам повече внимание. Така че абонирайте се, за да ми дадете необходимата мотивация. Ето тук са всички въпроси. Започвам един по един и се надявам видеото да не стане твърде дълго, защото аз много обичам да говоря. Ето тук някъде до мен ще изобразявам и въпросите, за да може да ги виждате. Първият въпрос, на който ще отговоря, е следният. Интересно ми е какво точно се случва, когато детето не спи достатъчно. Това е един много обширен въпрос. Аз може би мога да отделя цяло видео само на този въпрос, но в общи линии това, което се случва е, че преумората се натрупва в детето, т.е. то не спи качествено, то може да спи добре количествено, но не спи със сигурност качествено. Оттам се натрупва преумора. Преумората от своя страна носи много негативни неща, както за малките бебета, така и за възрастните хора. В общи линии от преумора и от некачествен сън може да пострада двигателното развитие на детето, може да пострада храненето на детето, може да пострада цялостното развитие на детето, защото когато на нас ни се спи, когато нервната ни система е претоварена и на нея се спи, тя иска единствено и само да си легне. Нищо повече. Не се играе, не се правят нови неща, не се хапва. Просто съдете по вас. Когато на вас ви се спи, всъщност вие не искате да ядете, не искате да правите нищо ново. Така че може да пострадат много неща. Ако тази тема е много интересна, наистина аз мога много да говоря и ще направим отделно видео. Втория въпрос, ето тук пак ви го оставям някъде. Режимът в яслата. Как да се справим с преумората при ясла при 2 дремки? Тук ще обобщя малко самия отговор, как да се справим генерално с режима. На първо място, подготовката. Много е важно да подготвим децата, т.е. да им създадем същия режим, какъвто ще имат в яслата. Това се случва поне месец и половина-2 преди започване на яслата. Сега, конкретно тук въпросът е при 2 дремки и тук имаме една огромна скоба, че това става въпрос за чужбина. В България, за съжаление, все още не мисля, че има такава ясла или поне някои частни кооперативи и така нататък. Държавните ясли със сигурност не. Така че месец и половина-2 предварително подгответе детето за режима, който ще има в яслата. Не само като сън, но и като хранене, като часове, в които ще се храни. Другото, което е важно. В началото вашето детенце може и да не спи толкова добре в яслата. И това съответно да създаде трудности в нощния сън, да виждате преумора в него и изобщо такъв тип сигнали, които са супер нормални. Това, което може да направите е в 2 посоки. Първо, компенсирайте с по-ранно вечерно лягане. Поискайте информация от яслата как е спало детето. На база на тази информация, съответно, преценете кога ще бъде най-добрият момент да си легне детето. Или другия вариант е да следите детето, да го наблюдавате и на база на това всъщност да го сложите да спинка. И второ, което също е много ключово, уикенда. Когато детенцето си е вкъщи, уикенда обърнете по-специално внимание на съня и тогава може да му отделите повече време да спинка, т.е. да му дадете да спи малко повече, отколкото по принцип спи.
пак да съкратите малко интервалите, за да може да компенсирате тази натрупана преумора през седмица. Следващ въпрос. Сина ми заспиваше сам, като изляза. Сега иска да съм при него в стаята на година и 3 месеца. Супер характерно, преживяла съм го и лично. Моят син заспиваше сам от 5-я си месец и сме имали много такива моменти, в които той не ме е пускал да излезна от стаята, така че това е супер характерна ситуация. Може да се случи при много от вас. Такъв тип вече поведение на детето може да се получи, когато детето вече е над годинка обикновено, когато страхът от отделяне или сепарационната тревожност започват да имат своите пикове. Детето буквално не ви пуска да излезете. То не иска нищо друго. Т.е. не иска да го люшкате, да го гушкате, да правите нещо каквото е. Просто да сте в стаята. Моят съвет е да се отдадете на това желание на детето. Т.е. да останете в стаята. Това като период е кратко. Седмица, 10 дни. И след това пак да се върнете към нормалното. Вярвайте ми, ще усетите кога вашето дете е излезнало от този ментален скок в растежа и този пик на сепарационната тревожност. Следващ въпрос. Как да възстановим режима след почивка? Аз съм на мнение, че режима и по време на почивката ви трябва да бъде под конец, защото дори ако почивката е на море, дори детенцето може да се преуморява от самата емоция, от топлото, от водата. Всичко това всъщност може да носи допълнителна умора, която е извънредна умора. Така че дори режима трябва да бъде още по-строг и още по-гледан под лупа. Но след като се върнете, първата ви работа е да оцените има ли такава натрупана умора или няма. И ако има, то да я преодолеете. Преодоляваме преумората, като следим детето много внимателно и го наблюдаваме, така че да отговорим на неговите очаквания, а не толкова да се стремим към стария режим, защото може би детето няма да може да влезе директно в стария си режим. След това си дайте около седмица, за да влезете в стария режим. Просто няма как да стане с магическа пръчка. Много плавно и постепенно отново се върнете към старото. Това не е въпрос, но е много хубаво, така че го споделям. Искам само да благодаря за полезното съдържание. И аз благодаря за това, че отделяте време да коментирате, да ми пишете налично подобни съобщения и изобщо да комуникирате по този начин с мен, защото това е нещо, което на мен ми дава гориво да продължавам да правя това, което правя и да го правя със същата тази любов, която го правя още от самото начало, дори мисля, че и с повече вече. Така че благодаря много. Следващия въпрос. Здравейте! Последната дрямка на 4-месечно бебе, колко време трябва да бъде? Сега, тук не само за 4-месечното бебе, генерално последната дрямка, това по-скоро се отнася за бебета, които са с 3 дремки и повече. Последните дремки винаги са кратки. Около 30-40 минути. Тоест бебето прави един цикъл на съня, няма нужда от повече. Това е много характерно, няма нужда да се опитвате да я удължите тази дрямка. Нейната функция всъщност не е да наспи бебето, а нейната функция е да помогне на бебето да стигне до разумен час, в който да легне за нощен сън. Също така оказва влияние върху налягането на съня, така че не би следвало изобщо да бъде дълга. Следващ въпрос. Бебе на почти 5 месеца, какви интервали на будуване трябва да има? Сега, темата за интервалите на будуване ми е супер любима и много искам да подчертая дебело нещо. Това, което виждате в интернет, в моята страничка включително, това са норми. Това са норми, които са средно аритметично математически изчислени. И ако едно 5-месечно бебе трябва да будува между 2 часа и 2 часа и 15 минути, то тези 2 часа са изчислени на база на 100 000 деца, на база на 1 милион деца. И в тези 100 000 деца има едно детенце, което будува час и 50 и едно, което будува 2 часа и 10 минути. Математически, средно аритметично и двете деца би следвало да будуват
2 часа. Да, ама не точно така. На едното ще му е много, а на другото ще му е малко. И затова интервалите на будуване нека да бъдат вашия ориентир. Не е нужно да бъдете под конец в дадените интервали, но те наистина могат да бъдат един прекрасен ориентир за вас. Така че думата трябва изобщо не ми харесва в този въпрос. Следващия въпрос. Какви са причините за кратките дремки? Много дълга тема, супер обширна. Първо, има деца, които просто така си спят. Просто спят кратко, нощта им е чудесна и това е просто абсолютно без никакъв проблем. Друго, което може да е причина за кратките дремки, разбира се, неправилен режим през деня. Или много кратки интервали, или прекалено дълги. За да разберете дали са кратки или дълги, много зависи как заспива детето, как се събужда детето, т.е. има ли плач, има ли киселост. Защото събуждането трябва да бъде с усмивка и щастливо бебе. Ако бебето се събужда кисело, раздразнено, видимо недоспало, тогава нещо в режима не е окей. Така че причините могат да бъдат много и разнообразни, но първо трябва да се прегледа режима. Ако мога да обобщя така, най-често режима е причината за кратките дремки. Кога е най-подходящо да пристъпим към самостоятелно заспиване? На този въпрос съм отговаряла много пъти. Принципно няма такава минимална възраст, в която детето да се научи да заспива самостоятелно. Моята гледна точка, първите 3 месеца на бебето или така наречения четвърти триместър не са най-подходящото време, в което бебето да се учи да заспива самостоятелно. Тогава има много други неща, които трябва да се правят, да се изгражда връзката между мама и бебе, да се гушкаме, защото толкова гушкане, колкото има в първите 3 месеца, никога повече няма да има. Много тривиално звучи, ама ние трябва да ги гушкаме тия бебето тогава. За мен най-подходящото време е вече когато бебето е навършило 5 месеца, 5 месеца и половина. Тогава е най-доброто време. Колкото по-голямо става бебето, не че става невъзможно, но става по-трудно. Това е много важно да се подчертае. Не, че не можем да научим едно 2 годишно бебе да заспива самостоятелно. Бебе, то не е много вече бебе, но нали. Да заспива самостоятелно, но ще ни отнеме повече усилия, повече време и все по-трудно. Така че минимална възраст няма. Най-подходящо за мен е тогава около 5 месеца и половина, 6. До към годинката се случват доста по-лесно нещата. След това не, че е неподходящо, просто ще ни отнеме малко повече време, ще трябва малко повече усилия от майката и повече търпение. Следващ въпрос е тук. Защо бебето се събужда, когато го оставя в леглото през деня на 3 месеца? Причините отново могат да бъдат няколко. Много е вероятно нервната система на бебчето да е претоварена и то да не успява да навлезе в дълбоката фаза на съня. Така че първото нещо, което бих разгледала е как минава спокойното бодрстване на бебето, което е непосредствено преди времето за сън. Второ, също важно, кога точно се опитвате да оставите бебето, след като сте го приспали гушнато, в кой точно момент. Това трябва да се случи някъде след 10 на 15 минути за по-малките бебета, за да можем да сме сигурни, че са влезнали в дълбоката фаза на сън, където всъщност вече можем да правим каквото си искаме с тях. Трето, не на последно място, трябва да се прегледа ритъма на детето. А ако в него има натрупана преумора, много трудно би влезнал в дълбокия сън, би имало нужда от мама, би имало нужда от тази такативна помощ, която ние даваме майките, когато си гушкаме бебетата. Нещо, което е много важно е тук във въпроса да го кажа, защото момичето е написало в скоби през деня. Най-вероятно това не се случва през нощта. Защо обаче не се случва през нощта? Защото децата разграничават начина, по който заспиват през деня и през нощта. Т.е. това са 2 различни неща за тях. И всъщност през нощта може да го няма, т.е. тази причина, която я има през деня, вечерта да я няма. Как да реагираме правилно на регресията в 4-ти месец? Супер въпрос.
най-правилното реагиране на регресията в 4-ти месец е да подготвите детето предварително. Тоест, едно дете, което има правилен ритъм, за разликата между ритъм и режим, сме си говорили много пъти, но при по-малките бебета аз го наричам ритъм, защото няма фиксирани ясни часове, в които бебето да заспива. Съответно, няма как да имаме думата режим. Тя предполага фиксираност. Докато при думата ритъм, все пак имаме някаква предвидимост на деня, но не съвсем. Когато от бебето още от самото начало има добър ритъм, няма натрупана преумора, подходящ е този ритъм за него, има добри навици за сън, заспива разнообразно. За мен това означава да има добри навици едно бебе на 3 месеца. Да заспива гушнато в мама, в тати, в количка, в слинг, в кошарката си задължително. Колкото по-голямо става бебето, толкова повече дремки е хубаво да прекарва в кошарката си. Изобщо по всевъзможни начини. Така че когато едно детенце има добър ритъм и добри навици за сън, т.е. няма един конкретен начин да заспива, то тогава дори бих казала, че има вероятност изобщо да не усетите регресията в 4-тия месец или тя да премине изключително леко, плавно и без никакви притеснения нито за мама, нито за бебе. Продължаваме темата с регресиите. Ето, следващия въпрос. По време на регресия на съня може ли да се работи? Да, може да се работи за подобряване на съня на бебето по време на регресия. В общи линии няма някакъв период, който да не можем да работим по съня на бебето. Може би единственият период е когато бебето е болно. Тогава, първо, че не сме сигурни с какво точно разполагаме, защото болестта влияе върху поведението на бебето. И второ, бебето има допълнителен вътрешен физически дискомфорт, няма нужда и ние да му налагаме някакви новости. Тоест, вероятността то да реагира не е окей на външните действия, които ние ще правим, супер голяма. Затова единствено ако бебето е болно, тогава не можем да правим нищо по неговия сън, защото искаме да го излекуваме. Това всъщност е предпоследния въпрос. На 4 месеца заспива трудно, но се буди в 4-5 сутринта. Това регресия ли е или режим? Тук ми трябват малко повече подробности, но ако бебето се буди и остава будно в 4-5 сутринта, то на 100% е ритъма. Нещо през деня не е съвсем окей и налягането на съня на детето не може да се покачи така толкова, че да може да спи до разумно време сутрин. Ако обаче това не е единственото събуждане на бебето и има други събуждания през нощта, то вече тук ми трябва повече детайл и съответно може и регресията да повлиява. Тоест тук, освен детайл, какво точно се случва в 4-5 часа, трябва да имаме малко предистория, всъщност как е спало бебето преди настъпването на 4-тия му месец, за да мога да кажа дали е регресия. Но ако е събуждане и сме щастливи и сме наспани, то със сигурност прегледайте деня. Нещо в деня не е съвсем подходящо. Преминаваме към последен въпрос за това видео. Той ми е зададен на лично съобщение. Здравейте, бебка днес прави 9 месеца, през деня няма проблем. Интервали на будуване 3.15, 3.45, 4.30. Понякога се случва да съкрати някой интервал с 5-10 минути. Няма абсолютно никакъв проблем в това. Първа дрямка час и половина, втора дрямка 1 час или час и 15, на час и 15 или 20, на час и 10, като гледам максимум дневния сън да е 2 часа и половина. Храни се добре, много е активна, изморява се достатъчно, по цял ден лази, катери си, нощния сън е проблема. Заспива в 21-21.30, като да кажем се буди в 1, давам 180 мл мляко, заспива, след това в добрия случай се буди към 5.30, пак давам мляко и си става към 7.30. Понякога се случва обаче, като се буди в 1 часа и яде, след това в 2.30 пак да се събуди, като естествено не е гладна, но се успокоява само с мляко. Може и 30-50 мл. Много е важно този момент. Да са и след тях заспива. Пробвала съм с вода. Не.
Лошо ми става, като чуя думата вода през нощта. Не ми го причинявайте. Галене, шъткане и така нататък, но без успех. Не знам навик ли, асоциации ли, трябва ли да маха млякото. Тя сама ли ще го откаже. Не знам какво да правя. Зъби не излизат в момента, но си я мъчат. Защото иска всичко да лапа, по-нервна, но не мисля, че проблема е зъбите. Тук важен момент е детенцето заспива ли с мляко, защото ако заспива с мляко, то по-скоро говорим за асоциация и тук това е нещо, което трябва да се коригира. Том детето спи добре в първата половина на нощта, което е до към 12-1, то режима ви през деня е чудесен. Асоциациите влияят във втората половина на нощта, когато ние, хората, естествено спим малко по-леко. И тогава, съответно, повече показва влияние асоциацията. Принципно на 9 месеца не ме притесняват двете нощни хранения, може би детенцето е малко по-лакомо. Това, което обаче ме притеснява, е това, което описваш с малката доза 30-50 мл. Това е много ясен сигнал, че това събуждане е породено от асоциация. Дори детенцето да не заспива с мляко, а да пие мляко само през нощта така, то това най-вероятно пак е навик, пак е асоциация, като асоциация за доприспиване. Препоръчвам да се работи целенасочено и в никакъв случай да не се спира рязко което и да е мляко, но може да започнеш да намаляш милилитрите на едно от храненията, така че да може да се премахне. Подхода реално, който имаш за шъшкане, за галене, за гушкане, за такъв тип действия е подходящ. Това, което може би малко ти липсва, е решителност. Много е важно, когато решите да променяте дадено нещо или установите, че то е навик и то пречи на детето, бъдете решителни. Кажете край, няма повече това мляко. Дори и дали трябва да я гушкаш нощи, то по-добре така и съответно да забрави за млякото, отколкото да се получи следното. Плаче детето. Защото не става с галене, не става с гушкане, не става с жъткане. И в един момент се дава млякото. Тогава в главата на детенцето започва да се формира асоциация с плач. Което означава, аз ако много плача, мама в крайна сметка ще ми даде. Така че не е хубаво това да се случва. Или решавате и край няма, или продължавате да давате млякото. Това е. Нали, няма средно положение. Но тук режима е чудесен, така поне изглежда. Дневният сън може да е някаква индивидуална норма. Повечето деца на 9 месеца спят около 2 часа. Но може да е някаква индивидуална норма. Не мисля, че има нужда от намалянето му. По-скоро прегледайте асоциациите. И ако имаш въпроси, това всъщност важи за всички, които сте писали въпросите и за всички, които имате някакви конкретни въпроси. Всеки петък в Instagram ще качвам прозорче, в което може да се свържете с мен. Може да го направите и през моя сайт sunlivko.com, да се свържете с мен. Всяка първа консултация, всеки първи разговор с мен е напълно безплатен. Можем да се чуем, да обсъдим каква е ситуацията, да ви дам някаква оценка на ситуацията, да ви предложа подходяща консултация, ако има нужда от такава и съответно вие да прецените пък дали аз съм вашия консултант. Аз пък от своя страна преценявам дали бих могла да ви бъда от помощ. Много благодаря за това, че ме изгледахте. Това може би е най-дългото видео, което се получи, но супер много ви благодаря за всичките въпроси към мен. Оставам на разположение за повече информация и пак казвам, не забравяйте да се абонирате за канала, за да може да ме мотивирате да бъда малко по-активна тук. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!